няколко сантиметър сняг идеално помагат на зоолога да разбере къде шетат животните. Тук ясно видях, че има зайци, кои са им дупките. Видях гаргите къде шетат. Обаче има още поне два вида животни наземни, които не мога да ги разберат. Не съм ги видял до сега. Така че продължавам да търся.